Здравейте! Името ми е Ивайло Вендов и имам удоволствието да ви представя каяк програмите на Допамин Team за 2026 година. Всички морски събития за сезона вече са публикувани на нашия сайт, а до края на месец януари ще представим и язовирните програми, които ще бъдат неразделна част от летните ни каяк приключения. През 2026 година каяк програмите са замислени като последователна линия от преживявания, които надграждат не само уменията ви, но и засилват усещането за активна почивка и свобода. Това не са случайни маршрути, а внимателно подбрани дестинации по едни от най-въздействащите брегове в Гърция, изградени с ясна логика и развитие. Всеки ден от събитията има своя ритъм и последователност, с постепенно навлизане в динамиката на програмата, което създава усещането, че сте част от малка, добре организирана морска общност, в която морето, времето и пространството оформят преживяване, което остава дълго след края на приключението. Фокусът за нас продължава да е върху качеството, осигуряване на единични каяци за всички, висок клас оборудване, къмпинг оборудване за комфорт на сушата, професионална организация и реална грижа за сигурността. За сезон 2026, освен традиционните програми, сме ви приготвили и 6 премиерни събития, от които 3 експедиционни. Ще редуваме спане в къмпинг, в къщи за гости и на диво под звездите. Програмите са подходящи както за участници с натрупан опит, така и за мотивирани хора, които искат да направят крачка напред и да усетят морето по-истински и пълноценно. От името на Допамин Team ви пожелавам весели новогодишни празници и ви очакваме на вода през сезон 2026.